Коста хора, аз съм Богомил и сега ще цъкаме малко Clash of Clans. Това е епизод 4 на Clash of Clans развиване, в който, както знаете, искам да направя поредица как се развива един Clash of Clans акаунт и да видите колко време, как трябва да се развива. Ето някои хора, например, като качат един танхал нагоре, си оставят уеловете настрани, смисъл оградите, каноните, арчер тауърките, си оставят всичко настрани, докато не ги развиват и тогава правят база. И тогава правят самата база, което изобщо не е правилно и не е хубаво изобщо, защото станете така, може да се махнете ръшването, обаче преди да станете не е ръшнат и когато още сте ръшнат и като ви са разпръснати нещата, ще губите купи. Така съм си направил тук една армийка. Както виждате, 10 барберия на втори левел, 10 арчерки на втори левел, 5 балона, които отключах днес и 5 гиганта, които отключих още от отдавна. Та нека да направим една атакичка. Само че да се върнем да ви покажа как съм се развил до тук. Арми къмповете са левел 3, арчер тауърката ми е 3 към 4, другата е 3, ар дефенса ми е 1, елексир сторинжите и двата ми са по на 6, каноните ми са по на 4 двата, уеловете всичките ми са 3, без ето тези, които са първи, двете ми бараки са 6, едната ми е 6, другата ми е 5 левел и третата, което, защото днеска направих танхал 4, ми е на втори левел, исках да я развия колкото да не е без хич, но както гледате за 4 часа аз съм се оправил и горе-долу уеловете и съм сложил Air Defense, защото аз директно тръгнах да правя уеловете, Air Defense бях пълен с ресурси. И ето, вижте 6 към 7 голд мините, елексир, колекторите са 6, голд майните ето 6 левел първи и това е първи, но ще се постарая да ги оправиш, ще направя следващ клип, когато стигна края на танхал 4 и ще направя Clash of Clans 4-то развиване и 5-то развиване ще е когато почна танхал 5 от началото. Да видите как се е получило. Сега то няма да го атакувам заради ресурсите, ще го атакувам заради троуповете, в смисъл заради купите. Така, да го гледаме. Не е зле. Така. Да го видим. Така да атакуваме по-тактично. Надявам се да се получи добре. Добре е за сега. О, не! Само това не. Добре. Оправихме се, мая се оживих, защото това го снимам за втори път. Понеже ми падна батерията на телефона и го снимам вече 4 часа по-късно, след като ми се зареди.
Много добре се получи тази атака. Opponent shield activation for в смисъл, че на моя опонент, който го атакува в момента, е активиран щит. Какво ще рече щит? Да не може да го атакуват. И за 16 часа. Така имам Star bonus от 50 000. Мисля да не го вземам още. И като цяло, хора, това беше. Нали да не правя неща прибързано, но искам да ви покажа просто как се развива акаунта. Така. Хоп. 70 от 70. И сме готови. Това беше, хора, от мен. Благодаря, че гледахте това видео. Останете с мен и ще правим още такива видеа. Даже някой малко като се развива, вече почна да влизам в други кланове. Ще правим ларове и така нататък. Али някой, ако е почнал от начало и е почнал да гледа моите клипи от начало, може даже да се развиеме двамата и той да се развие по моят начин. Може да пише даже в коментарите. Отговарям на всички. Имаме друг канал, Counter-Strike 1.6, мое името. Не знам, защо го бях направил така. Но ме го бяха хакнали акаунта, но успях да се го възвърна и смених парола, всичко. И сега даже снимам в него. Това е чисто нов акаунт, който в момента има един абонат. И пък другия ми канал има 158 абоната. И в него качвам, даже на един клип имам 10 000 гледания ударих. Как да хакнем Facebook паролата на някой. Но както и да е. Това беше, хора, от мен. Благодаря, че гледахте. До скоро.